Генерал Гюлер беше посрещнат лично от началника на отбраната, адмирал Емил Евтимов, по чиято покана у нас, пред паметника на незнайния войн в София. След официалната церемония гостът поднесе венец пред вечния огън. Разговорите по време на визитата бяха свързани с двустранното военно сътрудничество и участието в съвместни инициативи в съюзен формат между България и Турция. Сред обсъжданите теми бяха актуалната среда за сигурност и нейното влияние върху стабилността в регионален и глобален план. В рамките на посещението си началникът на Генералния щаб на въоръжените сили на Република Турция, армейски генерал Яшар Гюлер, разговаря и с министъра на отбраната Драгомир Заков.